Отиваме към Станислав Атанасов, който е киберексперт и ще ни каже малко повече за това, което се случи вчера с Facebook, с Instagram, с приложенията на Мета. Знаете, всички, имаше един срив, който на практика изхвърли всички нас от социалната мрежа. Има ли проблем, господин Атанасов, с нашите лични данни, лична информация? Има ли възможност това да застраши нашите лични данни като сигурност? Да изтекат на някъде и някой да ги ползва злонамерено. Здравейте! Здравейте! Доколкото има информация в момента на лична, това е технически проблем някъде по инфраструктурата на Мета. Самите Мета не са излезли с изявление. Единственото, което са казали, имахме проблем, отстранихме го. Те, че загубата на достъп продължи не повече 40 минути. Оцелена по целия свят. Има изключително много слухове и съвпадения с други неща, които се случват в интернет света, но няма информация за течна данни. Няма информация. А като цяло, каква е причината от това, което вие събрахте и като информация излязоха в различни посоки данни за причината за този срив? Излязаха различни спекулации. Излязаха. За съжаление, няма официална позиция от Мета. Но от една страна в същия момент има прекъсване на оптичните кабели под Червено море, което да е пренасочило трафика през Европа и Азия. Имаме в същия ден забраната на Фейсбук в Иран. Имаме също преди няколко дни проблем с не толкова проблем, колкото странно държание на интернета в Русия, където са загубили достъп до дадени сайтове, които са разрешени. И са получили достъп до забранени като Facebook и WhatsApp. Интересното е, че Мета не коментират какъв е проблема. Те имаха подобен проблем преди 2 години, който беше свързан с чисто мрежова инфраструктура. Това е до големи загуби. Предполагаме, че и този проблем им струва немалко. Добре, и последно имам въпрос към вас. Можем ли да успокоим онези потребители, които получиха едно съобщение, че някой се опитал неправомерно да им влезе в профила, но Фейсбук е спрял този процес? Аз лично такова съобщение не съм получила, но се разпространяват едни скриншотове снимки от приложението на различни хора, които питат: получихте ли някакво такова съобщение? Трябва ли да се притеснявам, че някой е влязал в профила ми, че е взел някаква информация? Редовно има опити за взаимяване на профили, да си проверят с какви имейли свързани профилите им. Честно казвам, никъде не съм видял информация току-що теч да има такава връзка. Преди няколко дни имаше съобщение за експлойт, т.е. за пробива сигурността на Мета, който позволява взимането на профила с активна нотификация, но той беше съобщен след като вече е закърпен. Да. Така че това е или съвпадение, или нещо, което не е стигнало масово. Добре, благодаря ви много, господин Атанасов, за отделеното време и за това, че се включихте в нашия ефир. Надявам се да е била полезна информацията, която даде господин Атанасов като киберексперт за този срив, който изненада всички нас вчера, уважаеми зрители. Сега връщаме се